Добре дошли в медитацията за програмиране на изобилието. Тази медитация е предназначена да препрограмира вашето подсъзнание, за да привлече богатство и изобилие за една седмица. Слушайте тази медитация всеки ден в продължение на 7 дни и бъдете готови за чудеса, които ще ви сполетят. Ще ви насоча към дълбоко медитивно състояние. В това медитивно състояние ще активираме вашето подсъзнание, за да проявите огромни количества изобилие и богатство. Затворете очи и успокойте ума си. Почувствайте как тялото ви потъва в повърхността под вас. Напълно сте подкрепени. Позволете си да се отпуснете. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Още веднъж дълбоко вдишайте и издишайте. Вдишайте и издишайте. Отпуснете мускулите на лицето си, надолу към раменете, надолу по гърба и почувствайте как тялото ви се отпуска и освобождава цялото напрежение. Сега си представете ярък бял лъч светлина, достигащ от земята. Почувствайте светлина. Почувствайте тази светлина, как пътува нагоре през пръстите на краката ви. Лъч светлина изчиства и подравнява. Този лъч светлина изчиства и подравнява всички чакри в цялото ви тяло. Почувствайте как този лъч светлина изчиства и изчиства цялата застояла енергия, която вече не ви служи. Почувствайте как се енергийно подравнявате. Предайте се на тази топла енергия, излъчваща се през цялото ви тяло. Сега успокойте ума си и просто се отпуснете. Освободете всяка съпротива. Няколко минути, за да се потопите по-дълбоко в медитативното си състояние и да оставите мислите си бавно да се успокоят. Сега, когато сте в по-дълбоко медитивно състояние, ще ви приведа през серия от мощни утвърждения, всяко от които ще повторите 3 пъти.
за да потънете наистина дълбоко в подсъзнанието си. Не позволявайте на мислите си да ви пречат. Просто останете спокойни. Повтаряйте след мен или на ум, или на глас. Парите текат към мен през цялото време. Парите текат към мен през цялото време. Парите текат към мен през цялото време. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Повторете след мен отново. Аз съм финансово свободен да правя каквото си искам. Аз съм финансово свободен да правя каквото си искам. Аз съм финансово свободен да правя каквото си искам. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Повторете след мен. Парите са неограничен ресурс. Парите са неограничен ресурс. Парите са неограничен ресурс. Поемете въздух и издишайте. Аз съм в изобилие. Аз съм в изобилие. Аз съм в изобилие. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Отворен съм за получаване. Отворен съм за получаване. Отворен съм за получаване. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Благодарен съм, че съм магнит за пари. Благодарен съм, че съм магнит за пари. Благодарен съм, че съм магнит за пари. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Парите са неограничен ресурс. Парите са неограничен ресурс. Парите са неограничен ресурс. Поемете дълбоко въздух и издишайте.
Всичко, което искам, тече към мен без усилие. Всичко, което искам, тече към мен без усилия. Всичко, което искам, тече към мен без усилия. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Аз съм в хармония с енергията на парите. Аз съм в хармония с енергията на парите. Аз съм в хармония с енергията на парите. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Привличам чудеса по всяко време. Привличам чудеса по всяко време. Привличам чудеса по всяко време. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Парите идват при мен от неочаквани източници. Парите идват при мен от неочаквани източници. Парите идват при мен от неочаквани източници. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Вярвам във Вселената и Божественото време. Вярвам във Вселената и Божественото време. Имам вяра във Вселената и Божественото време. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Вселената винаги осигурява. Вселената винаги осигурява. Вселената винаги осигурява. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Това, което искам, вече е на път. Това, което искам, вече е на път. Това, което искам, вече е на път. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Предавам се и се доверявам на времето.
Предавам се и се доверявам на времето. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Отделете няколко минути и си позволете да останете в място на предаване и благодарност за всичко, което е на път към вас. Сега започнете бавно да позволявате на мислите и осъзнаването си да се върнат в този момент. Можете бавно да започнете да движите пръстите на ръцете и краката си и да усетите как тялото ви се събужда. Парите, които търсите, са потвърдени и се обработват от вашето подсъзнание. Вече не е нужно да ги молите или да ги искате. Те са ваши. Вече са ваши. Вече са утвърдени. Просто се доверете, че идват при вас в точното божествено време. Което Вселената винаги предоставя. Сега отворете очи и позволете на тази ярка бяла светлина да остане с вас до края на деня ви. Не забравяйте да правите тази медитация 7 дни поред и очаквайте чудеса да ви дойдат.